Изобщо весело по сръбските пътища. Той по нашите, господин Василев, не е скучно, да. Но в Сърбия поне караш, па накрая си паркираш колата пред блока, нали? Да. Докато в Пловдивския квартал Южен, да. Това вече не навсякъде е възможно. Обадиха ни, скъпи приятели, наши зрители, чийто свободен достъп с кола до блока им е ограничен. Нека да видим материала. Материалчето. Здравейте, скъпи приятели, гостът ми е Велков. Намирам се в Пловдивски район Южен. Жителите от този квартал ни потърсиха, за да ни сигнализират за две нередности. Първата е ето тази бариера, която е поставена преди няколко седмици тук и препречва пътя им към техните домове. Втората нередност е втора бариера, която е изникнала преди няколко часа на около 15 метра по-надолу, която залоства другия вход на кооперацията. За удоволствието да паркират пред техния жилищен блок, те трябва да плащат по 40 лева на месец. Затова днес те протестират. Ограничиха достъпа ни, за да мога да стигам до дома си, аз трябва да платя едно левче на час или да предвидя абонамента за достъпа. Има нова бариера, която спира свободното влизане. Не са само нашите домове, има лекарски кабинети, има аптека. Аз си направих труда няколко пъти да се консултирам с юрист и това, което човека ми казва категорично, е, че всичко, което се е случвало тук около тези двете бариери, е напълно незаконно. Утре съвсем спокойно те могат да сложите на входната врата на входа една бариера и да кажат, за да минете да се качите по стълбите, трябва да ни дадете примерно 28 лева и 63 стотинки. Не е нормално за мен това нещо. В кой век живеем, в край на краищата? Вие сте била започвана, защо и от кого? Господин Карайлански от личния му телефон. Инвеститора? Инвеститора на Микрон. Ми се обади и ми каза да помолям съпруга ми да не си използва пагоните за лични средства, защото може да се сипи семейството ми. Той тогава ми каза, вижте какво, ние не само този паркинг, който е вътре, а бъдете сигурна, че и паркинга, който е отвън, ще ви го вземем. Ако няма държава, ако няма ред, ако няма законност, трябва да има саморазправа. Тогава вече дано да има държава. Писали сме до всевъзможни институции. Нашата последна надежда са господари на ефира да се случи нещо и нашите проблеми най-накрая да се разрешат. Това, което се случва, ми е малко необяснимо. Ще се съдействаме на хората с всички възможни средства от наша страна. Скъпи приятели, намерихме на телефон на инвеститора господин Карайлански. Сега ще му се обадим, за да видим, ще дойде ли тук и ще си махне ли бариерите. Тук сме на един протест до вашия комплекс, който сте строяли. Хората твърдят, че двете бариери били незаконни, така ли е? Не виждам нищо незаконни бариери. Тия хора нещо не са наясно с състоянието на имоти. Значи бариерите са имот, който няма нищо общо с блок. Готов ли сте да се срещнете с нас, за да поговорим на тази тема? Да, готов съм, разбира се. Скъпи приятели, виждате, свързахме се с инвеститора, уговорихме се на среща, за да го изслушаме, пък може пък да реши пред нашия екип да махне бариерите. За господаря на ефир от град Пловдив, гостът ми е Велко. Странно е все пак, странно е да не можеш да паркираш до собственото си жилище. Макар че аз имам същия проблем, затова се забакнах. Очаквах да го кажеш. Е, как няма да го кажа? Очаквайте следващия репортаж с моя жилищен блог. Затова с нетърпение ще изчакаме да чуем гледната точка на инвеститора господин Карайлански и на компетентните инстанции, разбира се. Дали господин Карайлански ще реши да махне бариерите, това ще видим съвсем скоро. Гледайте ни след рекламите, скъпи приятели, когато ще ви сполети Бай Брадър Джебини!